three things. Sun, shine, and fly. Now I'm ballin' up. Now I'm ballin' up. Now I'm ballin' up. Да, хора, отляга, нали? Той е втори епизод на предизвикателства и да почнем с първото предизвикателство. Чакайте малко. Първото предизвикателство е черпи бъни. Знаете колко ги обичам тия неща. Толкова са яки. Тотално парите струваха. Ай, да почвам с трудно. Време е да черпи бъни. Черпи бъни. Черпи бъни. Черпи бъни. Черпи бъни. Оф, бъни. Така, второ предизвикателство. Чакай, какво е? Второ предизвикателство. Ice Bucket Challenge. Сега, понеже много мразя, Ice Bucket Challenge. Банята съм до. Само при покупка на 2 кренвирча получавате този невероятен 10 годишен стар към боля. Бяха напълно вода. Да изплакна. Аз се грижа за моето здраве, а вие каквате? Очек на пълнение. Да го пълни ли още? Добре. Опа. Така, леген. Вода. Не искам да го правя. Защо трябва? Чакайте. Айде ли бъкете ще чараш, че... След айс бъкета и след 10 минути, докато се топлих, видях кой какво е писал. Добре, защо му е на някой да ме кара да правя Данай Сонг? Добре, хубаво, направих го, обаче някой стана бахти бързото и като го забавих с телефона, става някакво такова нещо. След като си привързах ръката, аз не се ударил, следва нещо като но ми хареса, че направо не може да бъде. Накарах да правя твърк. Всъщност това. Преди да направя твърк, нещо странно. Виждам, виждате някакво до тук. А той има под мене, никой не вижда. Трябва да дойда чак. Даже не направо само когато ми стане някаква така малка. Някакво такова, добре. Правим. Да се излагам пак, защото нашите ще се гордеят да правят твърк. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her butt. Добре. Днеска Владо ми обясняваше, се накара го да направи, да каже няколко думи за калкил и това нещо такова. Я калкил съм много готини. Бегай бе, Бойко. Кофле! Бойко, да ти стиба, майка. Ако клипчето ви е харесал, абонирайте се, ако искате правите. Долу в коментарите може да оставите някакви ваши идеи за
следващи предизвикателства или за някой друг клипче, какво ще да е. Аз съм Явката. Чао.